надявам се, че разберете правилно въпроса. Очаквахте ли толкова лесен матч срещу противник като Лески беше Не съм съгласен. Не съм съгласен. Аз и на първо място искам да поздравя и двата отбора за този прекрасен матч, който изнесоха. Мъжки, стойностен матч. И разбира се, честите на моите момчета. И се радвам за този успех. Но в никакъв случай матчът не беше лесен. Други? Не въпроси. Дарик? Все пак на вечерято на първото ви дерби като треньор в отбора, казахте, че ЦСКА игра очевидно по-добре от Левски. Трябваше да минат малко месеца, за да се отклони това ваше твърдение на терена. Днес ЦСКА игра очевидно по-добре от Левски. Въпреки така, джентълменски отношения в опит да изкарате. Аз пак казвам, направихме един равностоен и добър матч. Мисля, че повече търсихме победата, мисля, че бяхме по-добре организирани и тактически стояхме по-добре през целия матч. Това е моето мнение. И това. Други колеги. Канал 3 пак. В предишното дерби ви обвинявате, че сте направили така някакви грешки. Извинявай, само една секунда. Нека да не говорим за предишното дерби. Нека говорим за днешния матч. Това е минало първенство, минали мачове. Не знам защо трябва да се връщаме 5 месеца назад. Днес направихте ли някакъв риск, предприехте ли някакъв риск при определянето на състава? Според вас? Не трябва да употребяваме думата риск. Всеки треньор по свой начин вижда как да разположи отбора, кога, какъв състав да направи и какви смени, разбира се. Последствия. Така че, нека да използваме думата риск. Миналия матч играхме предишното дерби, нали, за това, което ме питате. Пак играхме добре, пак беше равностоен матч. Само, че допуснахме две грешки в защита и това ни коства победата. Или равния поне. Днеска бяхме по-агресивни в защита, по-добре организирани, по-настоятелни в атака и това да е резултат. Други въпроси? Дарик. Доволен съм. Отбора беше на ниво. Аз съм ги предупредил, че тренираме добре. Тренираме на високи обороти и това няма начин да не се отрази по време на мачовете. Въпреки че при 3 дена имахме тежък мач с английски отбор, днес показахме и доказахме най-вече на самите себе си, че вървим в правилната посока. БНТ. Уважаваме ли се този тест днес? До този върху ви искате? Приближава се. Играхме добре, доволен съм, но това не означава, че ще спреме да работиме до тук. Продължаваме да работиме. Искам отбора и като колектив, и като индивидуални изпълнители да израстват. Още могат.